Това беше до края на света, нали, Петко? Да. Да. Надяваме се да стигнем до тама. Или не искаме. Днес сме посветили изданието на Лайф на червения диван на една поетеса, преводач, която днес има рожден ден. Честит рожден ден, Мария Донева. И затова ще прочетем и няколко нейни стихове. Започваме с тези, които са посветени на идващата есен. Започваме с подготовка за есен. От този вид тъмно-зелено, което намеква все още, за мък бръкнали, става студено. Притварям прозорците нощем, заключвам вратата, с дрехи от хладния свят се отделям. Започвам да търся утехи, да правя сладкиши в неделя. Припомням си колко отдавна не сме се целували с чая. Приготвям се меко и плавно за студ. И защото не зная дали ще намеря прегръдки, в които на сън да се скрия,
отпивам луната на глътки и се упражнявам да вия. И продължаваме с есенната вълна, с стихотворението Септември. И навреме, и внезапно, пак Септември се прибира, щупва орех, грозде хапва. Две капини си намира и капините го драсва с нока. Клонка се прекършва. Изведнъж нощта порасва, лятото дими и свършва. Духа вятър и отнася сенки на листа и птици. Руси паяци от пясък, въглите плетат търлици. И още едно есенно стихотворение. Казва се Честит първи вятър. Червени шипки, мед и прах, удърпани и смутени хора, и вятър, който буди страх, и къщи, бледи от умора. Прозорци с поглед затъмнен, метален мирис на тревога, студена сутрин, топъл ден, така, не остро и не много. Изпити есенни жени, оси и плодове измити. Сезонът не ще се смени, трюкарстват за това връбците. Петко, какво си ни приготвил сега? Есенна песен. Тематична. Трябва да обясним, че сме нова партия. Политическа. Не политическа партия. Болката в мен.
Летен лайф на червения диван. Края на лятото ми. Края на лятото. Все още есента не е започнала, но някак е малко по-минорно. Летен лайф на червения диван. Петко Славов. Деси Алексиева. И с подкрепата на столичната община. А сега след края... Не представите ли? Не. А може и да има. След края на една утопия, аз искам да продължа с едно стихотворение на Мария Донева, което някак много логично продължава тази идея за трудното живеене с мен. Казва се далече-далече. Аз живея в резерват зад невидими стени. Тук страхът не е познат, не прииждат новини. Обкръжена от предмети, мисля мислите си стари. От места любими взети, чая тиша нежни пари. Моделирам всяка дума, любовта ме обикаля с походката на пума. Идва, за да я погаля. Някакви маниста нижа, дом населен само с мене. Самотата ми се грижи и ме пази, защитена в топъл и заоблен свят, без внезапни новини, в моя личен резерват с невидими стени. И продължавам с следващото стихотворение, което се нарича Улица. Дали можем да направим включването с Мария? Можем. Днес има рожден ден, но в следващ момент каза, че днес ще бъде със татко си. Иначе беше готова да дойде до София. Улица. Хората са непрогледни, пламнали, сънливи, бледни, идат. Хубави, забързани, непознати, а пък свързани. Смайващи, неразбираеми, ръбести и обтекаеми, извисяват се, пропадат. Без причината го падат, гледат слънцето, вълнуват се, плачат, смеят се, преструват се, правят се на сериозни, не допускат, че са грозни. Меки са отвътре, пазят се, ближат сладоледи, мразят се. Кожата, косата, дланите, близките, неразгаданите, нежните, недостижимите, колебливите, любимите, смазаните от умора, скучните, познати хора, първи, станали последни. Хората са непогледни. И завършвам. Преди да ти дам отново микрофона, завършвам с едно августовско стихотворение. Лековито, дъждовно, все по-малко остава. Помрачняло, грамовно, все по-хубаво става. От искри заслепено, в прегръдка приспано, в празник засуетено, подарено, избрано, писва. Бие се, тича, среща поглед в тълпата, като мед се разтича и подслажда тъгата, зрее, рони се, капе, хрупа бучки лед пари и копнежи го хапят и му пеят комари, общо, снато и цяло, вдъхновено и силно, самота подивяло, аскетично, обилно, тежко непоносимо, вероятно последно, безнадежно любимо ще изчезне безследно. Щом петелът прекърши глас на крайната нота, лятото ли ще свърши или свършва животът? Just
само прогноза на хубаво тело и нищо повече ти не искаш, само прогноза. Точно заради хубавото време. Морето прилива, над август прилива, остава си тук, а пък август отива, прилежно и тихо да чака реда си, през нощи пространни и дни все по-къси. Морето искри, към септември посяга, сънливата пяна в краката му ляга, човека му мокри и той се събува, на много зад и сърдица преструва, а после се смее и цял се съблича, като за последно по пясъка тича. А то е като и не е за последно, и лятото не, не изчезва безследно, макар че си тръгваме с гръб към морето, с пясък в обувката, сухи, но ето, и куфарът празен върху гардероба, и банският, все по-пристягащ при проба, и всякакви картички, гривнички, мидички, които да хвърлим, така ни се свиди, са явни свидетелства и доказателства, че лятото, негово светло сиятелство, след не много месеци, пак ще снисходи. И деня ще реже на плащани води и ще ни улавя на слънцето в мрежите. И ще ни изпълни със смисъл купнежите, защото дори ние там, сухопътните, тревожно следим, ще ни вземат ли мътните, ще има ли работа, как ще изкараме, с кого ще преспим и с кого ще се скараме, но знаем през цялото скапано време, че август в прегръдките си ще ни вземе. Да, август отишъл е да си почива, но ясно се чува, морето прилива. И една наивна радост. Наивна радост. Пак ела, деня ми като у дома си. Една объркана пчела пълзи в квадратите по масата. И лятото се и на ти,
като в капка мед залепнал. Последен слънчев лъч блести на пръстена ми, без да трепва. А пък на мене ми горчи. Умът ми с лъжи ме храни. Опитва се да залечи утехите с труд събрани. И настоява, гледай виж, на календара пише есен. И дворът е противно риш, и ябълки висят обесени. Ум опитан и заядлив, и от тревогите обсебен. Преуморен и зъл, бодлив. Не искам да говоря с тебе. И още едно морско стихотворение. Само да си го намеря. Морето се страхува, че няма да се справи. Че полетта отплува, а лятото се бави. Че всички си отиват, а кой ли ще се върне? Че слънцето изтива и гръб ще му обърне. Сълзите му са сиви, медузите му парят. Минутите красиви от кара ги луткарят. Изтрива смугла скула, развява флаг разнищен. Морето е на нула под морското равнище. Мълчи и се поклаща в дупка, в депресия. Усмивката изкряща, един пират отнесе. Сега какво да прави? Напред, безчет години, обмисля да се дави, обаче ще му мине. Можешь ли
искаш ли? Можеш ли, кажи, опитваш ли всичко да простиш? Мерси. И след тази балада аз пък съм приготвила най-елегичните стихотворения на Мария Донева, както винаги, в синхрон. Краят е един за всички, като мускетар. Избеляват ти боичките и усъмваш стар. Млъкваш, правиш си убежище, думите не знам. Гледаш да не забележиш, че ще замръкнеш сам. В огледалото посрещате тъжен господин. Пие и ти ползва вещите, всички за един. И на баба. Тук си. На Кипре с пъстро шалче, изплетено на нея да почва, нарязва ябълка на залчета, притихва, сериалът почва, забърква клюките с кафето с приятелките си любими. Кълне ги кротко зад пердето, защото са непоносими, а старостта е прилепчива, прилежна, вярна, всеотдайна. Единствена не си отива, задълго не остава в тайна. Превзема нови територии и корените и събели. Предъвква все едни истории и покорява ниски цели. И улицата ѝ е къса, а пък изглежда непозната. И мислите ѝ са накъсани и недовиждат очилата. Затваря лятото в буркани и в килея го подрежда. След нея сладко да остане и консервирана надежда. Много добра, Марина. Аз към изкрия една последна песен. Искаш ли аз да прочета последното стихотворение и да завършим с песен? Последно стихотворение и последна песен. Това е едно от любимите ми стихотворения на Мария Донева. Имам си го малко като житейско мото. Попрекрий си сърцето, всеки има тревоги и грижи, и над всеки в небето на безкрайни гердани се нижат гръмотевици, птици, снежинки и пух от тополи. Всеки знае какво е тъга и възторг, че е пролет. Всеки все пак е сам и протяга надежди и думи. И се свива от срам и се прави на хитър и умен. Няма нужда и ти да добавяш към общата врява и въздишка и паника, че остаряваш. И обиден си рак да посягаш си умрук към звездите, да жужиш за вкуса на меда и кръвта да опиташ. За какво е това безразборно и бурно споделяне? Ти си градско дете на пазар сред животни и селени. Ти си хлебна труха и стървана в завод за машини. Ти си пътник и много далече родината. Ти си чужд, неумесен и пак си еднакъв с всички. Ти си звук изговорен погрешно, но звук си от сричка. То е толкова ясно и толкова неразбираемо, че животът е твой, а не само за малко, назаем.